за това, не седи. На колко години си? На 165. 165? Да. Кога си родил? 1829 година. Ама, иначе, колко жени си имал през живота си? Колко жени си имал през живота си? Имам 151. Кола караш? Мерседес Бенц Плюс, така казва. Колко дигаш? Дигам 20. Много малко, то нашата кола ще мине. Толкова, дядо. Иначе, в колака ще живееш, имаш ли дограма? В къща ти има ли дограма? Имам дограма, имам и, как да кажа, не да знам. Та мутика, що я носиш? Тая мутика ли? Да. Да се подтърна с нея. Отиди в кара си отнесеш една хубава пръчка. Да си отсечеш една хубава пръчка. Аз имам, дядо. И аз усмихни. Айде още една усмивка. Добре. Си най-страшният човек в цяла държава. Тако, сега, кажи 3 пъти. 3 пъти кажи. Какво трябва да кажеш? Кажи, аз съм велик, аз съм велик. Аз съм велик. Ще бъде велик. Направи 3 крачки назад. Направи 3 крачки назад. Няма. Изпей една песен. Да падне. Не, изпей една песен. Да падне ли? Не, да. Падни, давай. Падне, ти падни. Изпей една песен. Че бял Дунав, се вълнува. Дай, продължай. Какво? Пей, давай. Айде, дядо ще гледа работа. Айде, бей. Дядо ти. Играй малко. Та-да-ра-та. Та-да-ра-та, иде. Ако играеш, ще ти дам 5-6 ръке. Ко? Да. Дай му. Нямам. Ами тогава... Ще отканаш. Само играй малко, да. Кажи демокрация. Няма. Кажи аз съм чешкар. Няма. Я съм смехни. Няма. Що?